има изложбата Корени и гранки, която всъщност е така инспирирана от едно невероятно произведение на българската литература, каквото е Железния съдилник на Димитър Далев. Но най-вече според мен е, изложбата е въплъщение на емоцията, интелигентността, чувствителността, усещането за актуалност във всеки един момент на нашата литература, на учениците от Некропопската професионална гимназия, безспорно с подкрепата на учителите. Тук се радвам да се обърна и към учениците, и към директора на гимназията, към учителите, за това, че всъщност тази изложба вие сте запечатали сами, това, което вие сами правите. И смятам, че наградата, която сте спечелили, първа награда на фестивал Урбанско, е достатъчно доказателство как, когато правиш нещата от сърце, когато това са твоите идеи, когато усещаш какво трябва да предадеш на публиката, това винаги се цени. Смятам, че всеки, който минава през изложбата, ще има възможността да се емоция на снимката. Снимката не е само изображение. Снимките всъщност показват моменти, които са най-силни във вашата постановка. Съм убедена, че като цяло изненадата, че една професионална гимназия, в която не се изучават изкуства, успява да докаже, че изкуството всъщност се носи от нас, от хората. И че изкуството всъщност е това, което ще ни помогне в голяма степен да разкрием нашата същност. И особено в време, когато говорим много често за агресия, когато говорим за прояви в училище, които са несъвместими с българския дух, с традициите, с ценностната система, вие показвате, че училището си остава това място, в което се изгражда духа на всеки един от нас. Ценното е, че сценария също е ваш. Ценното е, че всичко това се случва с вашите учители. Моите адмирации и благодарности са за учителите, учениците и ръководството на Некропопската професионална гимназия. Искам да благодаря, разбира се, на регионалното управление, която благодаря за това, че винаги подкрепя инициативите на учениците и на колегите, директори и учители. Бих искала да благодаря на вас, господин заместник-министър, министерството като цяло. Благодаря на директорите на дирекции, които ни помагаха. Благодаря на господин Златанов, разбира се. Благодаря на всички експерти от МОН, особено на госпожа Ходжа и на госпожа Кирилева. НПГ Димитър Талев е гимназия с широк професионален профил. Тя има 4 направления – икономика, техника, туризъм и облекло. Освен всичко друго, НПГ Димитър Талев е училище, в което се целят изкуства. Благодаря, разбира се, връщам се отново назад. На тримата учители, заповядайте тук, учителите, режисьори и сценаристи. Които реализираха това представление, осъществиха го, да използвам хубавата българска дума, които осъществиха това красиво представление, благодарение и на техния всеотдаен, неуморен труд и на труда на нашите прекрасни ученици. Виждате и колко са красиви, вдъхновяващи. Чудесни са те. Те не само, че се учат добре, а както виждате, се занимават и с изкуството.